задачата ни на изпитание. Когато бойната с връчките не е достатъчна, аз имам Revitalift TBR10. Първата универсална възстановяваща грижа за кожата. С регенериращ концентрат от 10 активни съставки, побеждавате 10-те признака на стареенето. С едно движение. Връчки, еластичност, гладкост, тонус на кожата. Универсална грижа срещу стареенето на кожата. 10 неща наведнъж. Това правим всички, нали? Ново Revitalift TBR10 от L'Oréal Париж. Защото го заслужаваме. Специалната ми гостенка на кафе днес е тук заедно с дъщеря си. Вижте коя е тя в следващото видео. Лазара Златарева Береано, или по-известната на всички нас като Кака Лара, е дългогодишен телевизионен и радиоводещ. Лара държи да си знае, че Кака не е част от името, въпреки че идеята да остане в историята като Кака, а не като Леля или Баба, и се харесва. Лара е актриса по образование, но става популярна на широката публика като водеща на детското телевизионно предаване «Милион и едно желание». От брака и с телевизионния журналист Владо Береано се ражда дъщеричката им Бернарда, която е най-ценното в живота и на двамата. Повече за отношенията между майка и дъщеря и за истинският живот извън светлините на прожекторите ще разберете в следващия разговор. Сега този разговор гости на кафе Лара и Бернарда Береано. Thank you.
Марино да после дай ми шанса да препъда. Искам като птица да се рея, на глас да пея и да се смея. Искам да лутея и да знам защо живея. Искам като слънце нечие сърце да сгрея, а пък за нея Боже, как в нея. Искам да намеря разписала, да продължа по пътя си напред, да тичам бъдещето, да градя, да правя хиляди неща от сърце и душа, без да съжалявам. Да, допускал съм и аз доста тъпи грешки, но знам, че тъпите младежки грешки са човешки. И колкото и да са тежки старите болешки, с времето подменят се като стари трешки. Минало са минало, корето е отдавено, с гърба оставено, отдавна е забравено, подправено за първ. И нека ми се смеят, и нека да ме плюят, но нека всички въздухари първо да ме чуят. За това, че бях пада, не съжалявам, миналото днес ме кара да се извисявам. Кой бил там бе въздухари гади долни, и кой днес прави траковете болни? Кой е този, който здраво стъпил на земята? Чупи микрофоните и тресе тълпата. Плясъка е в ушите ми, ума е в главата ми, любота в сърцето ми, а камъка в ръката ми. Каквото и да става, няма разбирам да се боря. И знам, някой ден ще пребъде моята бог. Как си? Как му жалеш, че баняк гаден? Говорил съм с ни хора. Ще имаш кинтите с някои дни. Какви пари ти от ли си, бе, ненормалник? За какво са ми те пари сега, бе? Аборто го прави заради бебето, не заради себе си. Не мога да направя аборт, в четвъртия месец съм шибаняк. Ходи го направи ти, като си толкова смел. Але, как искам ти разбия главата на едно шибано. Бе, ненормални! Какво си мислиш, не можеш да идваш тук, когато поискаш? Къде беше последните два месеца, бе? Христо, майка, гони я, бе! Злата, да. Нема. Пази, бе, разпи! Ей! А, бе! Хори да пиеш една количка, бе, батко! Сам коти, хора, бе! Айде, да шкъл! Сам! Голе, отнеште! Нищо, че спира. Дай, дай, дай! Айде, 4 на 3. Дават. Дехо. Дехо, дехо. Поправяме, кудри. Спасяваме. Ей. Тук бездарно. Дехо. Цайса.
пуста. Да, не си съм мярка тук. Бал си е майката всичко. Скинците? И аз съм така. Загази ги бъдат. Аре, загази от папур. Лич ми къпеле. Не си спа да разтъваш. Абе, ти ми мислиш. Да, не тук поправя. Нищо не правя, ето. Не се чул. Замина се преди един месец. Прекъли с помпите, глеба глупак. А не взема? Два дена след него не взема. Намериха го с две спринцовки до него празни. Не му издържава, че видите. Скиди, че няма никой тук. Станаха само някакви нови звезди се появяват. Тъпа работа. Кво ти е? Нищо, влюбих се. Лошо. Познавам ли? Си ебал. Не мога да бъде. Че там баща? Майките си страти как са? Добре. Вече са супер. Много поздрави ми пратиш. Знаеш какво става с твой човек принцип? Чел някъде, че си слагали хората парафин в кура. Да вземе и той да се тури. И така да му се схване, че да му го резнат. В момента принца е принцеса. Всички се повъркахте, копале. Да ме пуска и да бяга, за да не извадя унази, който всяка
една секунда, всяка минута, всеки ден. Но като бях пъти, пътуваш по пътищата неведоми, господи. Пътищата безводни, вече отъпкани, безплоди. Пътища любими, светли и незабравими. Прилежно сеяни за щастия, непоносими. Боже Господи, кажи ми! Защо? Аз питам защо? От страна на Дяков. Калво. Тони Калво. Срещу него е Шоко. Калво продължава да задържа топката. Сега вече може да центрира и го прави. Там Райков опитва удар с глава. Беше блокиран от Атанасов, но отново възможност за Левски. Този път Барт успява да изчисти. Сините са в атака. Натиск на Левски в тези заключителни минути. Левски играе ва-банк в продължението на матча. Лудогорец води с 2 на 1. 3 минути имат на разположение двата отбора. Лешки да отбележи гол, Лудогорец, за да се запази от такъв. Ето го и отговора от тактическа гледна точка на Ивайло Петев. Смяна. Иван Стоянов. Футболистът, който преди няколко седмици пристигна от руския Алания Владикавказ, се появява на терена. Той сменя Марселиньо. Добър вечер. Обаждам се да съобщя, че убих майка си и сестра си. Младост 2, блок 234, вход 6 и вратата е ясно. Сега сините ще имат възможност да изпълнят тъч. Мисля, че съм мъртв. Гаджев, срещу него е Гаргоров. Тук нарушение на Гаргоров. Иван Стоянов чисто отне топката, но Георги Йорданов изчака преди да маркира нарушението за опасната игра на Емил Гаргоров няколко секунди по-рано. Четвърта минута на добавеното време. Центриране на Гаджев. Доста на точно изпълнение при това статично положение. Мариан Огнянов. Отлична работа за Лудогорец в защита. Сега става опасно за Левски. Фаул на Башлиев. Нарушение, на което...